инстинкт да сработи, има кой да свидетелства какво се случва. Благодарим на Весела Илиева. Сега благодарим и на Зоя Кирилова, която ни изпраща следващите кадри. Здравейте! Обичам сутрин да гледам вашия сутрешен влог и най-вече сутрешните клипчета за повече усмивки. Напоследък забелязах, че една от моите кокошки сутрин кукурига и реших да ви я покажа. Живеем в такова време, че дори и кокошките започнаха да се променят. И стига дете да не се подлагала на операция за смяна на пола. Кокошка. Добро утро! Добро утро! Кокошка. Здравейте, госпожо Кирилова. Добре, кокошка, която е започнала да кукурига. Или много липсва петела, или не знам. Иска да замести тази голяма празнина в трудното ежедневие. Или просто много искала да се види по телевизията. А пък как да се видиш по телевизията?